Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегорбечи, добре дошли в неделното обзорно предаване на Горбет ТВ. Хайде, пускай кафенцето и дай да видим какви ги върши ми света. Почваме с нашият канцлер в Германия, който петък вечерта имаше среща с висши бизнесмени в Мюнхен, на която среща той каза: опасявам се от загуба на много работни места, но тази реформа ние трябва да я направим. Аз това го чета тъй: масова роботизация в фабриките за сметка на хората. Трябва да се намалят разходите за труд. Какво значи? Така ли смята канцлер да възроди Германия? С много повече безработни, на които ще им плаща помощи. Другия въпрос е, че и там го стягат при помощите. Но аз не мисля, че с уволнени работници, с повече безработни, една държава ще е много по-голяма икономическа сила. Това ще е от полза само на работодателите. Примерно аз съм безработен, още 5 милиона около мен. Докато работехме, харчехме на воля из магазините. Когато съм безработен, аз как мога да подпомогна икономиката на Германия? Естествено ще харча по-малко и онези другите 5 милиона, което следователно ще се отрази на производството. Бош работи. Ние си мислехме, че предишният Шолц удари дъното и че по-тупо от него в Германия няма. Обаче сме сгрешили. Това нещо, което се подвизава сега като канцлер на Германия, е пълна трагедия. Та докато икономиката на страната колабира, той беше на посещение в Белия дом преди няколко дни, където заля с суперлативи американският президент Тръмп. То не бяха хвалби и възхваления колко велик е Тръмп. Какъв успешен президент е, как действа точно и ясно. Улан Тръмп може да е велик президент за Америка. Човекът само за една година от управлението си успя да намали с 2 трилиона американският външен дълг. Как го направи? Ами с помощта на зомбираните европейски лидери. Лидери естествено в кавички. Човекът успя да привлече най-малко 1 трилион евро от Европа, плашайки европейските лидери, че няма да ги пази, когато Русия ги нападне. Плашайки ги, че ще превземе Гренландия, че ще им наложи данъци, че ще ги санкционира и какво ли не. А нашите отиват и му правят ейвала. Даже оная украинската кукла Зеленски имаше по-добро и достойно държание от тези нашите, когато нали го хокаха и плюеха в Белия дом. Зеленски тогава даже лекичко се опълчи на Тръмп. И това го направи при положение, че има нужда, че е притиснат до стената. Нашите идиоти са свободни, обаче отиват и му целуват ръце и крака. Подкрепят го за ударите в Иран. Удари, които Америка извършва с натиска на Израел. Това не е войната на Америка, това е войната на Израел. Това Натаняху се опитва да го направи от 90-те години насам. От 30-35 години насам Натаняху все настоява, че Иран трябва да бъде нападната. И за тези 30 години Натаняху не успя да кантърдиса нито един американски президент. Тръмп е първият и единственият. Защо? Ами според мен досиетата на Епщайн. Там на 100% има много интересни неща за Тръмп. Както и да е, да се върнем в Европа. А дизел по бензиностанциите е станал 2,20. Газта скача с 100%. Нашите отиват и подкрепят Тръмп за ударите в Иран. С каква цел е тази война? Попитай сега някой експерт, едва ли ще успее да ти отговори. Какво точно се цели там в Иран? Това, че Иран е имала ядрена програма, че е заплашвала мира в целият свят, това са глупости и измислици на американци и евреи. Кого е заплашвала Иран, кого е нападнала Иран? Да, от 50 години насам Иран заплашва Израел. Ние ще ви заличим от лицето на земята и такива работи. Обаче прави ли го? Не. Иран никога не е нападала Израел. За разлика от Израел, която многократно е нападала Иран. Многократно е извършвала атентати там. А сега тази война там пряко засяга икономиките на европейските страни. Ще е пак супер инфлация. Ако има някаква заплаха за световният мир, то това е Израел. За тези 50 години Израел удвои територията си. Нападна всички свои съседи там. За тези 50 години те убиха близо 2 милиона души там. Над 4-5 милиона ги изпъдиха от домовете им. Направиха ги бежанци из целият свят. Изпъдиха ги от домовете им и заграбиха техните територии. Та ако има някоя страна, която реално заплашва световният мир, то това е Израел. Никоя друга. Както и да е, вчера американският президент съобщи, че цялата флота на Иран е унищожена. Също и телекомуникацията в страната. Той каза: не знам сега иранците как комуникират. Ние унищожихме всичко там. А иранските медии от своя страна съобщиха, че синът на Али Хоменей, Моджтаба Хоменей, който се спряга, че ще е новият аятолах на Иран, е бил ранен вчера в ударите. Колко сериозно е ранен и дали тази информация е достоверна, не е сигурно. А иначе вчера Иран удари 2 радарни системи на Израел, след което градът Хайфа остана без защита. Там имаше доста паднали ракети. Системата Железен купол просто не се задейства. А иначе от друга страна американският президент подстрекава кюрдите да нападнат Иран. Той в една своя реч онзи ден каза: аз ще съм много доволен от една атака на кюрдите към властите в Иран. Иска да каже, нашите американски войници да не умират, вие идете там, избийте се един друг, след това на нас ни е по-лесно. Защото Тръмп ще си има доста проблеми с убитите американски войници. Той вчера в една военна база посрещна 6 убити американски войници. А когато бяха убити тези войници, той беше казал: война е, случва се, ще умрат още повече.
който надигна доста гласове против Тръмп в Америка. Хората го питат: ти обеща да върнеш американските войници от целия свят в Америка. Живи и здрави. Обаче те почнаха да се прибират в ковчези. Ко става? Та ако тези посрещания на убити американски войници се увеличат, не се знае и каква ще е съдбата на Тръмп. Както и да е, това беше набързо от мен за последните 2-3 дни. Живи, здрави и до нови срещи.